ООН очаква глобалният икономически растеж да остане стабилен на ниво 3% през тази и 2020 година. Годишният доклад за състоянието на икономиката на организацията твърди, че са необходими спешни и конкретни действия в изпълнение на целите за изкореняване на бедността до 2030 година. Растежът е крехък, остават огромни неизвестни, надвиснали са много рискове. Изводът е, че не сме скъсали напълно с наследството на световната финансова криза от 2008-2009. Не може да се каже, че има завръщане към нормална икономическа среда. Не успяхме да се справим с последиците от прекалената зависимост на икономическото развитие от финансовите пазари. Заетостта нараства, но качеството на работните места остава ниско, а икономическия растеж в Африка е твърде далеч от нивата, нужни за изкореняване на бедността. Над 700 милиона души живеят под прага на крайната бедност, т.е. с доходи от 1 долар и 90 цента на ден. Половината от тях са в субсахарска Африка. Много трудно е да се направят точни прогнози на къде са се насочили националните икономики в следващото 12 до 24 месеца и отвъд този срок за глобалната икономика. Но можем да кажем, че има сериозни заплахи за икономически растеж на някои фронта – търговия, дългове, геополитика, климат. Като съществени рискове за глобалната икономика, експертите от Агенцията за икономически стратегии на ООН посочват забавянето на растежа на икономиките на Китай и Германия, състоянието на банковата система в Италия, излизането на Великобритания от Европейския съюз, изтичането на данъчните облекчения за икономиката на Съединените щати.